Какво са, хора, днеска за пореден път ще ходя на жълтите павета и ще ви взема с мен. Така, хора, вече сме на жълтите павета, както виждате. И ще ходим също така и до Народното събрание. Това е Българската народна банка тук. А това, както виждате, е Народното събрание. След малко ще отидем отпред да ви го покажа цялото. Хора, тук сме пред президентството, както виждате. Тук има хора, които са против еврото и ще шкуват. Пишете вие за кои сте. И сега вече сме пред Народното събрание и Министерския съвет, дето Бойко Борисов и другите депутати си решават някакви неща. Тук дойдехме пред съдебната палата. Тук сега сме на... Може да оставя вие да отгаднете на кое сме, като видите от хората, може да разберете къде сме, но оставям на софиянците от вас да отгаднат къде сме. Не знаех, че в Витошка ще срещна бяла мечка, но всичко се случва. И вече сме на НДК-то, както виждате. И тук фонтанчетата. И след 2 км път се намираме при църквата Александър Невски. Не мога да видите добре, защото тук е имало нещо. Но да. Ето е. Ето може да видите от тук от цял ръст. И да. Това е, ако не сте виждали. Ето. Тук също има някакви неща. Ще има някаква сцена, ама не се знае каква. И това беше, хора, ако искате още такива видеа да ви развеждам насам там или хубавата църква, да. Се абонирайте за канала и харесайте. А мен ме чака още 2-3 км път до колата. И да, ще се видим, когато се видим. Ай, чао!